Здравейте! Днес ще ви покажа как се прави карловска анасолийка. Карловската анасолийка се прави от карловски мискет, въпреки че доста хора я правят и от други плодове, от сини сливи, от джанки, от круши. Но автентичната карловска анасолийка се прави от грозде. Първо обираме гроздето и го смиваме през машина. Разбъркваме джибрите 2 пъти на ден, докато потопим така наречената шапка, която се образува отгоре. Джибрите изплуват отгоре, а сока остава на дъното. Разбъркваме по 2 пъти на ден, докато потопим шапката. А когато сокът изплува отгоре и шапката потъне, това е почти сигурен знак, че джибрите вече са ни готови за ракия. Но за всеки случай е добре да проверим с захаромера течността, дали показва 0. Сега съм си приготвил тук пресата и започвам да ги пресовам. Но ако вие сте решили да варите с джибрите, това не е проблем, но просто има по-голяма опасност да го загорите. Когато захаромера покаже 0, аз до няколко дни започвам да варя, защото всички дрожди вече са мъртви, процесът на ферментация е приключил и от тук нататък просто само може да изгубим от рандимана на ракията и нищо хубаво няма да ни допринесе до аромата. Започнах да си варя ракията. Огънят не трябва да бъде много силен. Не трябва да бързаме да изкараме ракията набързо. Ето ми го и казана. Ракийката си тече. Не е такава постоянна тънка струя. Това е първото варене на ракия, в което хващаме цялото количество. Анасона го слагаме после при приварката. Ето го е анасона. Тук съм си приготвил спиртомер, като постоянно мера градусите на ракията, която излиза, и като падне около 20-30 градуса спирам да хващам и започвам с приварката. Алкохолното съдържание в казана вече е към своя край. Ето спиртомера ми показва 30 градуса. Време е да спра да хващам патоката и да изчиста казана и да зареда приварката. Но преди това ще изчислим колко анасон ни е необходим за нашата анасолийка. Общото количество, което хванахме патока, е 20 литра на 50 градуса или 5 по 2 10. 1 кг анасон ни е напълно достатъчен. След като вече знаем какво ни е общото количество на патоката и какъв ни е общия градус, изчислили сме си колко анасон ни е необходим, време е да сложим анасона в една кофа с патока за известно време, е така да може той да си поеме от патоката, и след като го сложим в казана, по-лесно да може да си отпусне аромата и етеричните масла, които съдържа, за да стане анасолийката ни наистина мека и пивка. В казана всичката патока заедно с анасона, запечатваме добре капака на казана и започваме с приварката. Приварката ни тръгна, във въздуха се носи ароматна анасолийка. Ще хвана около половин литър от първака и ще го отделя. Няма да го слагам към общото количество, защото в първака се намира голяма част от метиловия алкохол. Отново огънчето си го караме по-бавно, защото при по-нисък градус
си отделят най-качественият алкохол. А кога сме готови, анасолийката сама ще ни подскаже. След малко ще видите резултата. Както ви казах и по-рано, тя и самата анасолийка ще ни подскаже кога е време да спрем. Веднага под 40 градуса тя започва да побелява. Хванахме си 10 литра анасолийка на 65, почти 70 градуса. Останалата част, която е под 40 градуса, няма да я смесвам с нея, а лично аз ще я изхвърля, защото в тази ракия, която е под 40 градуса, там се намират най-вредните съединения и лично аз не я добавям към количеството ракия, което съм си хванал. Покриваме с марля, за да не влизат вътре винарки и оставяме така отворена да диша поне 1 или 2 месеца, за да може и малкото вредни фракции, които са влезнали с преварката, да могат да извитреят. Време е за дегустация. Магия. Бяла магия. На здраве!